Това защо за вас е важно да отделяте от времето си и да предавате този опит на другите? Аз мисля, че е някакъв вид отговорност. Сенека казва, знанието, което остане в нас, е кражба. И аз съм имал късмета да мина през много различни социални строеве, много различни ситуации, много различни култури. И това е натрупало някакви знания в мен. И според мен на етапа, на който съм, основен мой ангажимент е това знание да го споделям с други хора. Аз лично си мисля, че ние като хора минаваме през няколко различни етапа от развитието си. Дълбоко в нас всеки от първото нещо е инстинкта за оцеляване. Всички ние трябва да оцелем по някакъв начин. След като го преодолем обаче този инстинкт, почваме да имаме желание да правим неща, да се развиваме. След като минем това желание за развитие, стига някакъв етап на зрялост. И според мен зрелостта е свързана с възрастта и тя има няколко аспекта. Първо, умението да сме благодарни. Да сме благодарни за това, което имаме за света около нас. Второ, умението да прощаваме. И трето, нещо, което е много важно, всеки един от нас, и аз се опитвам да стигна до момента, в който да даваме по-важно, отколкото да взимам. И това са някаква еволюция, която всеки един от нас минава. И това е нещо, което аз се опитвам да правя.